Здравейте! В това видео ще ви представя обмяната на пуриновите нуклеотиди. Нека да започнем първоначално от това какво е нуклеотид. Нуклеотидът представлява комбинация от тези три съединения – база, пентоза и фосфат. Тоест, азотната база може да бъде два вида – пуринова или пиримидинова. Пуриновите бази са аденин и гуанин, а пиримидиновите – цитозин, урацил и тимин. Пентозите могат да бъдат рибоза при рибонуклеиновите киселини или дезоксирибоза в ДНК, а фосфатите 1, 2 или 3, според което ще се получат АМФ, АДФ, АТФ или ГМФ, ГДФ, ГТФ. Ако съединението е без пентоза, без фосфата, т.е. съдържа само база и пентоза, ще се нарече нуклеозид. Нуклеозидите в случая са, например, аденозин, гуанозин, инозина също е нуклеозид, т.е. името на нуклеозида се получава, като към базата се добави наставката озин. И така, нека да започнем от разграждането на пуриновите нуклеотиди. Аденозин монофосфата и гуанозин монофосфата започват разграждането си, като първо се премахва фосфатният остатък и се получават съответните нуклеозиди. Но не задължително, може първо аминогрупите да им се премахнат. Различно става в различните клетки. С ензими, наречени нуклеотидази. След което аденозина и гуанозина също по различен начин могат да започнат. Могат първо, както и при аденозина показано, да се премахне аминогрупата, а може и първо да се премахне пентозата. Без значение какво и как ще се тръгне, накрая ще се получи един и същ продукт от и двата пуринови нуклеотида. Но нека да проследим. Ензимът аденозин дезаминаза дезаминира аденозина и се получава нуклеозида инозин, след което се премахва пентозата под формата на рибоза 1 фосфат с ензима пурин нуклеозид фосфориолаза. Сега тук трябва да ви направя впечатление, че пентозата не се премахва чиста само, а се фосфорилира предварително с един фосфат. Подобна фосфориолаза ние познаваме на още едно място. Това е при валихидратната обмяна. Гликоген фосфориолазата по същия начин отделя глюкоза, но под формата на глюкозо 1 фосфат. След което се получава една нова база, която се нарича хипоксантин. След това, нека да проследим при гуанозина какво се получава. Гуанозина, след като със същия ензим премахне пентозата си, се превръща в базата гуанин, след което дезаминира се и се получава една нова база, наречена ксантин. Но ксантин може да се получи от хипоксантина с ензима ксантиноксидаза, който работи с няколко кофактора. Това са фат, молибден, няколко желязосерни комплекса, кислород и вода и произвежда водороден пероксид, който трябва да бъде даже обезвреден с ензима каталаза. По същия начин ензима работи и в следващата реакция, където от ксантин произвежда пикочна киселина. Ако трябва да разгледаме каква е връзката между този метаболитен път с други обмени, може да кажем, че едната връзка, която може да направи контакт, е с обмяната на амоняка, който трябва да бъде обезвреден след това, както от всичките аминогрупи, които носят пуриновите нуклеотиди. А също така рибозо 5 фосфата е един монозахарид, така че тук се прави контакт с валихидратната обмяна. Съществува ензим, наречен мутаза, който може да превърне рибозо 1 фосфата в рибозо 5 фосфат, така че да може по този начин да бъде използван и за не само получен от пентозофатния път, а да бъде използван и той. Сега ще обърна дъската, за да продължим с синтеза. Синтеза на пуриновите и пиримидиновите нуклеотиди започва по два начина основни. Единият вариант се нарича синтеза деново, това означава от самото начало да се образува цялата база, а втория начин се нарича синтеза от готови бази, на английски звучи salvage реакции. Първо ще започнем с синтеза деново. Той е различен при пурините и пиримидините. При пурините започваме от пентозата, т.е. първо тя пристига и върху нея се изгражда базата. Докато при пиримидините се започва обратно. Първо се изгражда базата и след това се залепва пентозата. Сега не се плашете от тази сложна дъска. Ще видите, че много така простичко, едно по едно се случват нещата. Само се представете, че имате един пъзел,
и трябва да го подредите този пъзел, за да се получи ето тази форма. Тази схема показва в най-общ вид пориновият пръстен, пориновото ядро. Пориновия пръстен се състои от 9 атома и на тази схема ще видите произхода на всеки един атом, т.е. кой го донася. Само че този пъзел не се подрежда от първият до деветия подред на цифрите, а се подрежда по друг различен начин. Всъщност, синтеза започва с изграждане на малкият пръстен и след това се изгражда големия 6-атомен пръстен. Да започнем. Първо, за да започне синтеза деново на порини, на нас не трябва пентозът. А тя пристига откъде? От главния път, който произвежда пентози, пентозофосфатният път. Така че той произвежда рибозо-5-фосфата, след което първата реакция се катализира от ензима фосфорибозилпирофосфат синтетаза, извършва нещо, което се наблюдава на доста места. Това е предварителното активиране на субстрат. Пример, глюкозата трябва да стане глюкозо-6-фосфат. Глицеролът трябва да стане глицерол-3-фосфат. Мастните киселини трябва да се активира до ацил-КОА. Рибозо-5-фосфата трябва да се активира до фосфорибозил-пирофосфат. Необходимо е едно АТФ, две макроригични връзки губим до АМФ и два фосфата се закачат за рибозо-5-фосфата, за да се получи това съединение. Хубаво е да отворите учебника и да видите формулите, къде се намират тези фосфати. След което трябва да дойде този атом от Я9, който ще се закачи за пентозата. А кой е той? При пориновите нуклеотиди това е номер 9. Така че деветия, гледаме от тази схема кой го носи, носи го аминокиселината глутамин, значи трябва тя да дойде първо, тя пристига, оставя аминогрупата си под формата на номер 9, който ще бъде за нас, а остатъка от глутамина се отделя като глутамат. След което пристигат 4, 5 и 7 заедно. Гледаме от схемата кой ги донася, аминокиселината глицин ги носи. Значи глицина трябва да дойде веднага в следващата реакция. След което той изгражда следващата част на малкия пръстен. След това трябва да пристигне номер 8. Поглеждаме кой го донася. 8 се носи от тази форма на фолиевата киселина, наречен N5N10 метинил тетрахидрофолат или просто фолиева киселина. Пристига и донася 8-ят атом. Той се залепва за предишната конструкция. След което пристига 3-ят атом, който се донася от глутамин, аминокиселината. След което, като си остави аминогрупата, се отделя глутамат. Не съм го написала, за да упростя схемата. Така вече виждаме, че малкият пръстен е готов да се затвори. Така че в следващата реакция, само с едно дехидратиране, малкият пръстен се затваря. Оставя да се изгради големия пръстен. Ние вече имаме един от атомите, номер 3, остава да дойдат 6, 1 и 2. Пристигат подред. Пристига 6-тия, носи се от въглероден диоксид, номер 6. Залепва се за предишната конструкция. След което пристига номер 1, носи се от аспартат. Аспартатът пристига, донася си аминогрупата, оставя, остатъка се отделя. След което пристига номер 2, който се носи от друга форма на фолиевата киселина. Оставя. И накрая вече сме готови да затворим и 6-атомния пръстен. Чрез едно дехидратиране той се затваря и е готов продукта, първия продукт на синтеза деново, който се нарича инозин монофосфат. Това отново е поринов нуклеотид. Само че на нас не трябва АМФ и ГМФ, така че с по две последователни реакции се получава аденозин монофосфата и с още две гуанозин монофосфата. Какво ни трябва, за да се получат тези съединения? Първо, ние трябва, тук вече имаме формула, виждате, че няма никъде аминогрупа. А в структурата на АМФ, точно тук отгоре, трябва да ни дойде една аминогрупа. Кой носи аминогрупата за АМФ? Аминогрупата за АМФ се носи от аминокиселината аспартат. Така че аспартата оставя аминогрупата и остатъка му се отделя като фумарат. Между другото, подобно
влизане на аспартат, оставяне на аминогрупа, отделяне като фумарат има в урения цикъл. Ако си спомняте, може да видите това видео, където се извършва подобно нещо. След това, за да получим ГМФ, на нас не трябва аминогрупа, която трябва ето тук точно да се закачи. Кой носи аминогрупата за ГМФ? Аминогрупата се донася от глутамин и това става във втората реакция. Друго, кой носи енергия за двата процеса? Тук сега забележете, за да се синтезира АМФ, на нас ни трябва енергия, която идва от контрануклеотида ГТФ. За да се синтезира ГМФ, на нас ни трябва енергия, която се донася от контрануклеотида АТФ. Това е важно във връзка с регулацията. Сега, каква е регулацията на синтеза деново? Класическа, остерична. Какво беше това? Това означава, продуктите инхибират, субстратите активират. Кои са продуктите? АМФ, АДФ, АТФ, ГМФ, ГДФ, ГТФ. Те всичките инхибират основния регулаторен ензим, който е амидотрансфераза. Някои от тях инхибират и първият ензим на синтеза деново. А кои са аустеричните активатори? Всъщност, аустерични активатори са ГТФ като краен продукт, само че вече насам, ако се продължат реакциите, докато се получи съответното ГТФ, ГТФ активира точно този процес, който доставя енергия горе. А ако тук се продължат реакциите до АТФ, АТФ активира ето този процес, който доставя енергия за синтеза на контрануклеотида. Така че те се явяват както остерични инхибитори на собствената си синтеза, така и остерични активатори на контрасинтезата. Защо? За да може клетката в еквимоларни количества да успее да синтезира еднакви количества от различните нуклеотиди, които да имат еднаква възможност да бъдат включени в нуклеиновите киселини. И сега стигаме до най-важния остеричен активатор, а то е фосфорибозилпирофосфат. Това, ако той дори малко да се повиши, той ще активира целия синтез деново. Абсолютно ще го активира. Това трябва да го запомня, защото след малко тази информация ще ни е нужна. Сега да видим готовите бази как стават или салвич реакциите. Естествено, че клетката ги предпочита, защото ние имаме една оформена база, формирана, имаме си една пентоза готова, имаме си фосфати, залепваме и готова ни е цялата база. Тоест пътят този е много по-малко енергоемък, което се предпочита от мозъка и така нататък. Два ензима. Ако искаме да синтезираме АМФ, на нас не трябва аденозин, фосфорибозил трансфераза, а ако искаме да синтезираме ГМФ, на нас не трябва този ензим, който се нарича гуанин, хипоксантин, фосфорибозил трансфераза. Сега, по отношение на заболяванията. Какви заболявания може да има при пуриновата обмяна? Ами, като кажеш пурини, трябва да се сетиш за подагра, така че това е заболяването, което се свързва с високата пикочна киселина в кръвта. Само че висока пикочна киселина може да има, т.е. подагра, може да има като първична подагра, т.е. причината да си е на генетично ниво, което сега ще разгледаме с вас, може да има вторична подагра, която да се дължи на нарушения в бъбриците, които не могат да екскретират пикочната киселина в урината, защото тя трябва да се отдели в урината, и идиопатична с неясни причини. Но при всички положения има ли подагра, има висока пикочна киселина. Това се нарича хиперурикемия, като кристалите на пикочната киселина изкристализират, свързват се с натрий под формата на мононатриеви уратни кристали, отлагат се в ставите, както и в бъбриците, и причиняват една от най-тежките болки по време на подагрена криза. Типично е в ставата на на палеца на крака, подуване, зачервяване, болка и много тежко остро възпаление ще се получава при една подагрена криза. Сега, какви са причините за първичната подагра? Дължат се на нарушения в ензими, т.е. това са ензимопатии. Само че трябва да припомним, че ако имаме ензимопатия, причината е в ДНК. Т.е.
гена за ензима е нарушен. Какви могат да бъдат нарушенията? В три ензима са нарушенията при тази първична подагра. Първото нарушение в ензима фосфорибозил пирофосфат синтетаза. Този ензим може да бъде дефектен заради две причини. Първата причина е заради понижено КМ, т.е. ниска константа на Михаелис. Какво беше това? Това означава много висок афинитет към субстрата, т.е. изключително бързо разпознаване и сродство между ензима и съответния субстрат. Оттам целият процес деново се активира, оттам голямо разграждане ще има на АМФ и ГМФ, оттам много пикошна киселина подагра. Втора причина – високо VMAX за същият ензим. Пак същият ензим. Резултат е абсолютно същия. Имаме много висок праг на достигане на максималната скорост, така че цялата тази реакция ще бъде силно много засилена и оттам пак много пикошна киселина ще се получи. Следващият е този ензим, амидотрансфераза. Той също може да бъде дефектен. Дефекта му се изразява в нарушения на остеричните му центрове за крайните продукти. А ние какво казахме за остеричната регулация? Че всички крайни продукти могат да го инхибират. И това е единствения начин той да бъде спрян, да бъде блокиран. Ако неговия остеричен център е нарушен, той не може да реагира на това инхибиране. Т.е. той ще остане перманентно активен. Оттам всичко ще стане по същият начин. Засилена синтеза, засилено разграждане и много пикочна киселина. И третият ензим, който може да бъде дефектен, ето този от синтеза на готовите бази. Това е ензима гуанин хипоксантин фосфорибозил трансфераза. Ако този ензим е дефектен, нека да си припомним, тук е важно да си припомним, какви бяха последствията от дефектния ензим, от една ензимопатия, принципно. Последствията са две. Първо, много нисък продукт или въобще го няма. И много натрупан субстрат, който може да тръгне по някакви други пътища даже. Сега, тук какъв е проблема? Проблема е от натрупания субстрат, защото явище кой е той? Фосфорибозил пирофосфат. Но ние какво казахме за това съединение? Помните ли, че ако той се увеличи дори малко, цялата синтеза деново ще бъде активирана. Следователно, сега забележете връзката между една обмяна, която води до промени в друга обмяна. Значи това е една обмяна, която води до промени в тази обмяна, на синтеза деново, което ще доведе до засилена синтеза деново, отново голямо разграждане, отново пикочна киселина. Сега, ако този ензим е само с намалено количество, резултата ще е подагра. Но ако този ензим липсва изцяло, тогава ще се развие така наречения синдром на Лешни-Хан, който е свързан освен с подагра, също и с склонност към самонараняване, автоагресия, което се свързва с гризене на ногти, допълна липса на дистални фаланги, гризене на устните, допълна липса на уста. И тези деца необходимо да бъдат защитени с скафандри, с ръкавици, за да не се самонараняват. И накрая бих искала да кажа как се лекува подагра, по какво лечение се използва. Няколко начина има да се намали пикошната киселина. Един от начините, който се използва, е алопуринол, едно лекарство, което е структурен аналог на хипоксантина, който видяхте одеве на обратната страна на дъската, който се получава при разграждането. Така че той по този начин ще блокира ксантин оксидазата. Също така алопуринол действа и като самоубийствен субстрат. Така че ксантин оксидазата ще бъде блокирана и ще намалее производството на пикочна киселина. Има и други начини, които се използват по друг механизъм, който също да доведе до намаляване на пикошната киселина. И последно бих искала да кажа, възможно ли е организма да произвежда нещо, което да доведе до болест? Тоест,
Пикошната киселина само това ли прави? Да е токсична и да причинява подагра? Не, естествено. Това е само ако се натрупа твърде много и изкристализира, но в нормални количества тя е абсолютно мощен антиоксидант. Това беше всичко за пориновата обмяна.